си бъдеще без болести. Няма рак, диабетът е преодолим, а аутизма вече е в историята. Близо или далеч е момента, в който нашето ДНК ще стои в папка на компютъра на личният ни лекар и ще знаем точно кое лекарство действа на всеки от нас. За азбуката на живота ще си говорим днес с моя гост в студиото, доктор Виктория Спасова, която е специалист по медицинска генетика. Здравейте, много благодаря за приетата покана. Здравейте, радвам се, че съм тук. Искам да ви задам така първия въпрос, всъщност, който ще ви задам. Напълно почетена ли азбуката на живота? Или има още много какво? Като информация, тя е прочетена. Даже съвсем скоро стана ясно цялата негенетична информация. Проблемът е, че може би все още далече момента, когато можем да разбираме цялата информация. Така че интерпретацията е това, което създава проблеми в нашата професия. Колко ценна е тази информация за нашото ДНК? Изключително ценна. ДНК-то представлява цялата генетична информация, която ние имаме. Всичко, което представляваме като хора, даже начина по който изглеждаме външно, много от чертите на характера, заболявания, които имаме или към които сме предразположени. И може би много важна характеристика е, че това е информация, която ние може да предадем на своите деца. Така че от тази гледна точка аз смятам, че е изключително важно. Разбира се, не трябва да се пренебрегва значението и на външните фактори, тъй като не само гените са отговорни за нашето здраве, но въпреки това от първостепенно значение остават. Медицината много е напреднала в това отношение и между другото звучи много интересно. Когато говорих с сценариста върху сценария, който правих, той каза, че много отдавна не е правил по-интересна тема от тази. Наистина е нещо, което доста хора вълнува към днешна дата и много хора имат интерес да изследват генетичните си заложби за цел, естествено, при създаване на поколения да няма рискови факти. Аз като ви попитам и какво трябва да знае човек преди да си направи генетичен тест? Какво е важно да знаем? На първо място зависи какъв тест иска да си направи. Аз най-общо разглеждам хората според такива, които имат преки индикации да си направят тест, т.е. които имат конкретни проблеми към момента. Да, за какво би била полезна тази информация? Да, по-скоро. Те биха могли... За какво би била полезна генетичната им информация? Да. За да разберат какво ги очаква в бъдеще. Може би това е нещо, малко стресиращо, което... когато във вашия кабинет попадне примерно такава двойка или човек, който би изследвал своето ДНК. Хората стресирани ли са, оплашени ли са от това какво може да покаже един такъв тест? Честно казвам, звучи като малко непознато изследване, защото кръвна картина всеки прави на 6 месеца профилактично. Да, оплашени до някаква степен. Винаги питат има ли нещо страшно. Това е първият въпрос. Но по-скоро са някак си ентусиазирани да разберат път какво ги очаква. Вече зависи какъв тест си правят, разбира се, но повечето наистина идват с очакване да знаят какви евентуални рискове имат и разбира се дали има начин да предотвратят до някакъв степ. А вие казахте, зависи какъв тест си правят. Делиме ли ги тези тестове на различни, т.е. какви биха могли да бъдат те? Разбира се, делим ги в зависимост от това за какво заболяване става въпрос. Т.е. може да бъде... Да, такъв е принципа. Да, принципа е, ако хората имат конкретен проблем в момента или да кажем имат в семейството си, това е генетиката, нали, някакви тежки заболявания. Искат да проверят дали те са носители на нещо подобно. Другите тестове, които са, може би, много широко познати, са тези, които са свързани с бременността. Когато изследваме бременните жени за евентуални рискове за техните деца да имат генетично заболяване. И като трета категория са такива, които са, да кажем, профилактични, когато хората искат да имат обща информация към какво са бъдат разположени, как евентуално биха могли да намалят тези рискове. Така че това са ни направленията, в които ние работим. Кой обикновено има достъп до нашата информация, свързана с ДНК? Само специалистите, предполагам? Да, много строго е регулирана генетичната информация, тъй като е изключително чувствителна. Така че всяка една лаборатория си има своите методи да пази тази лична информация и само специалистът, който консултира пациента, има тази информация. Добре, да знаем или да не знаем, това е така дилемата пред всеки, който е решил да се подложи на генетичен тест. Предлагам да видим част от материала.